Вие отново сте с музикални вести и клюки, отново слушате гласа и гледате на живо Негово Величество Васко Громков, генерален директор на отдела за борба с простотията в България от началото до средата на 90-те години. През миналото предаване гледахме Flintstone Special. Сега съвсем нормално излъчваме тук на живо от градската градина и забиваме директно рубриката Рожден ден. Рубриката Рожден ден през тази седмица ще ни запознае с 36-та годишнина на певеца на норвежкото трио А.Х. Мортен Харкет. Дръжте се здраво, защото американските пънк-рокери от Green Day пристигат в Европа. В паузата между двете полувремена на нашите музикални вести и клюки, разбира се, ще гледаме приключенията на Мистер Бин. Продължават да пристигат клюки, свързани с британската топ група Take That и напусналия ги вече Роби Уилямс. Ето ви подробности. Рок-динозаврите от Rolling Stones приключиха мамутското си световно турне при следните резултати. Както казва един наш колега, пропаднала работа. Heavy Metal Ураган през тази седмица ви представя актуална информация, свързана с група Slayer. От горещо по-горещо през тази седмица ще ви представи новото любимо техно парче на цяла Германия, наречено Experience, изпълнено от денс формацията R&B. R&B, Experience, от горещо по-горещо. Както винаги в края на музикални вести и клюки достигаме и до хита на седмицата, песента, която води нашата седмична класация Топ 10. През миналата седмица на върха беше Sin with Sebastian с Shut Up and Sleep With Me. Вече имаме нов победител. Новият ни победител е един типичен летен хит в самия край на лятото. Една много стара песен на Манго Джери в нов вариант. In the Summertime се нарича парчето, което се изпълнява от рага звездата Шаги и рапера Рей Вон. Ето това е положението относно нашия хит на седмицата. Моето име е Васко Гронков, генерален директор на отдела за борба с простотията в България от началото до средата на 90-те години. Ще се видим следващия четвъртък. Това е всичко за това издание на музикални вести и клюки. Peace! Телевизия, измама и сега като преди. Аз не гледам Панорама, гледам само TVV. От Майски лес до Акджамия, по кабел и една чиния, програми гледате, нали? И най-добрата TVV. Предаване невероятно, това е толкова понятно. Сред много вести актуални, тук има клюки музикални. Абе, тук някаква муха се показа. Отново е четвъртък и вие отново сте с вашето любимо предаване музикални вести и клюки. Моето име, разбира се, е Васко Громков, генерален директор на отдела за борба с простотията в България от началото до средата на 90-те години. Новината през тази седмица е следната. От понеделник, 25 септември, по музикалните магазини в цялата страна, всички вие можете да намерите новия втори касетъчен албум на Васко Громков, озаглавен Златни хитове, част 2. Не пропускайте тази касета. А ние започваме музикални вести и клюки по добре познатия ви начин, ето с тази рубрика. През тази седмица в добре познатата ви рубрика Рожден ден отбелязваме 46-та годишнина на босът Брус Спрингстин. Отново назрява скандал, свързан с името на Негово Величество Майкъл Джексън. Този път един белгиец ще го съди за плагиатство. Ето ви подробности. От следващата новина ще научите какво ще стане в близките дни с училището, в което на времето като малък е учил Стиви Уондър. В следващите минути ще разберете какво се случва с една обикновена краставица, когато слуша музиката на Take That. Sie ist weg се нарича песента, която ще гледаме в отгорещо по-горещо през тази седмица. Става дума за голямото завръщане на нашумялата преди няколко години немска формация Die Fantastische Vier. Die Fantastische Vier и нови им хит сингъл Sie ist weg от горещо по-горещо. Както обикновено в края на музикални вести и клюки, гледаме хита на седмицата, песента, която се намира на
на първа позиция в нашата седмична класация ТОП 10. През миналата седмица на върха беше Шаги с рапера Рейвон и някогашния хит на Манго Джери In The Summertime. През тази седмица имаме нов победител. Абсолютен лидер в Европа в момента е новия хит сингъл на Майкъл Джексън You Are Not Alone. You Are Not Alone е нашия хит на седмицата. Моето име е Васко Гронков, останалото си го знаеме. Ще се видим следващия четвъртък. Искам да ви кажа преди да се разделим, че следващия четвъртък ще направим нещо като Country Special, едно изключително каубойско предаване. Очаквайте го с нетърпение. Имаме идея да поканим и един истински тексаски шериф в предаването. Това за следващия четвъртък. С Майкъл Джексън се разделяме. Ето това е положението. Peace. Кръгла 50-та годишнина отбелязваме в рубриката Рожден ден през тази седмица. Тя е на бившия вокалист на група Roxy Music Брайан Фери. Отношение с индианците в резервата Калето. Добре сме. Вчера говорих с Гондо Халефа. Този вождът на индианците. И какви са отношенията ти с този вожд на индианците? Добри са лоши. Приятелски, така ли? Да, приятелски. Ето това е шерифа Ник, който е приятел с индианския вожд Гондо Халефа. А ние продължаваме. Преди малко видяхме групата Oasis, а сега ще чуем информация за най-лютите им конкуренти на острова. Топ състава Blur. В нашето специално кълбойско издание на музикални вести и клюки, видеоклип за малките приятели, ще ви представя една вече представена песен в тази рубрика. Става дума за двамата куклени герои на MTV, Зиг и Зак и кълбойския им мега клип Hands Up, Hands Up. Зиг и Зак в видеоклип за малките приятели. В паузата между двете полувремена на нашите музикални вести и клюки продължава нашия Country Action. В началото на второто полувреме на музикални вести са твоите отношения с американския президент Бил Клинтън. Бяхме в детската градина с него. Учили сте заедно миналата година в детската градина, така ли? Да. Учихме, а сега сме в първи клас в гимназията. Ето го шерифа Ник, който в момента учи първи клас с американския президент Бил Клинтън в гимназията. Музикални вести и клюки продължават с информация за това как лошо си изпати през миналата седмица вокалистката на холандското дуо Too Unlimited Анита Делс. От горещо по-горещо през тази седмица ще ви представи ексклюзивен, специален мегамикс, включващ трите суперхита на шведските техно-каубой Rednex. От горещо по-горещо и Rednex в следващите минути. Достигаме и до хита на седмицата, песента, която продължава да води нашата седмична класация ТОП 10. Става дума отново за хита на Майкъл Джексън, победител през миналата седмица You Are Not Alone. Преди да се разделим и да видим този видеоклип, последен въпрос към нашия специален гост шерифа Ник. Ник, какво ще пожелаеш на зрителите на телевизия Видим? Спят млякото и да станат истински шерифи от телевизия Видим. Значи всички зрители трябва редовно да си пият млякото и да станат истински шерифи като шерифа Ник. Това беше нашия специален гост. Моето име е Васко Гронков, генерален директор на отдела за борба с простотията в България от началото до средата на 90-те години. Ще се видим следващата седмица. Ето това е положението. Чао! От Майски лес до Акджамия, по кабел и една чиния, програми гледате, нали? И най-добрата TVV. Предаване невероятно, това е толкова понятно сред много вести актуални, тук има клюки музикални. Ето, че отново сме заедно с вашето любимо предаване музикални вести и клюки, както всеки четвъртък. Моето име е Васко Гронков, генерален директор на отдела за борба с простотията в България от началото до средата на 90-те години, а системата ви е добре позната. Започваме директно с рубриката Рожден ден. Айде, давай!
През тази седмица в добре познатата ви рубрика "Рожден ден" ще отбележим 42-та годишнина на певеца Стинг. От следващата новина ще научите за бъдещите музикални планове на суперзвездата Питър Гейбриел. Видеоклип за малките приятели през тази седмица ви представя едно съвсем ново техно-немско парче. Парчето е на групата Dolls United, а се изговаря по последния начин: Eine Insel mit zwei Bergen или нещо такова. Dolls United в видеоклип за малките приятели. Чакай, че ми падна кабелчето. Записваш ли? Тук отзад имам едно кабелче. Записваш ли? Не, той е тук отзад кабелчето. От микрофона е. В началото на второто полувреме на нашите музикални вести и клюки ви представям отново актуална информация, свързана с легендарните Beatles. Хей, Метал Ураган през тази седмица отново ще говорим и ще слушаме мега атракцията Iron Maiden! От горещо по-горещо през тази седмица ще ви представи един съвсем горещ хит сингъл. Абсолютен лидер в класацията на Великобритания. Парчето на денс формация Entrance, в което участва и рапера Рикардо да Форса, който помним от денс формацията KLF. Рикардо да Форса, Entrance и стария хит на Bee Gees с нов вариант Staying Alive в От горещо по-горещо. Достигаме и до хита на седмицата, песента, която се намира на първа позиция в нашата седмична класация Топ 10. Вече на върха имаме нова песен. Става дума за парчето на Blur Country House. Ето това е всичко за тази седмица. Моето име е Васко Гронков, генерален директор на отдела за борба с простотията в България от началото до средата на 70-те години. На 90-те години, точно така на 90-те години. Ще се видим през следващата седмица. Чао! Добър вечер, дами и господа! Добър вечер, другарки и другари! Добър вечер, момчета и момичета! Добър вечер, майки и бащи! Добър вечер, баби и дядовци! Добър вечер, рекетьори и рекетьорки! Добър вечер, контрольори и контрольорки! Добър вечер, вървчета и гугутки! Добър вечер... Ако ви омръзнало, превключете на друг канал. Добър вечер... Не, няма да го направите, защото следват вашите любими седмични 35 минути с музикални вести и клюки. Вашата любима порция музика и вести. И разбира се, представени от вашия любим VJ, Негово Величество Васко Громков, генерален директор на отдела за борба с простотията в България от началото до средата на 90-те години и прочута телевизионна звезда от Холивуд. А както добре знаете, всяко начало на музикални вести и клюки е резервирано за рубриката "Рожден ден". Добър вечер, уважаеми телевизионни зрители и преданни фенове на предаването "Музикални вести и клюки". Днешното издание на "Музикални вести и клюки" ще бъде тук на живо от 6-то интензивно отделение в 6-та болница, блок на Шугуна, номер 1423А. От тук ви предава вашия любимец, Негово Величество Васко Громков, генерален директор на отдела за борба с простотията в България от началото до средата на 90-те години. А както вие добре знаете, всяко издание на "Музикални вести и клюки" започва с рубриката "Рожден ден". През тази седмица ще отбележим рождения ден на певеца на група Дюран Дюран Саймън Le Bon. И докато ние си мислим, че кражби на песни стават само в България, то на Запад при капиталистите и империалистите това си е почти ежедневие. Подобният пореден случай е с певеца Лени Кравиц. Достигаме и до хита на седмицата, песента, която продължава да води нашата седмична класация Топ 10. За втора поредна седмица или за трета седмица, за трета поредна седмица на върха в нашия Топ 10 е отново Шайги с великолепния Bombastic. Моето име е Васко Гронков, сега съм тежко болен, но следващата седмица ще бъда здрав и тогава отново ще се видим "Музикални вести и клюки". Ето това е положението, скъпи приятели. Довиждане и до скорошно оздравяване. Чао, чао! Уважаеми телевизионни зрители и преданни фенове на "Музикални вести и клюки", от тази седмица вашето любимо предаване стартира по малко по-различен начин. Надяваме се, че ще ви хареса, разбира се. Моето име е Васко Гронков, всичко останало си го знаете, прочута телевизионна звезда от Холивуд и предан патриот на град Видин. А началото на "Музикални вести и клюки" се запазва както обикновено, а то е "Рожден ден".
Достигаме до още една от новите ни рубрики, наречена Гост. В тази рубрика по принцип музикални вести и клюки ще каним различни личности от обществения живот и ще им задаваме един единствен въпрос. Кой ще разберете в следващите минути. Нашият първи гост в рубриката Гост е директора на телевизия Видин Иван Велев. Сега ще ви покажем как се влиза при директор. И сега въпросът към нашия гост Иван Велев. Питаме го коя е любимата му песен за всички времена и коя е любимата му песен от света на поп и рок музиката в момента. По принцип съм почитател на Флойд, на Пинк Флойд, всички песни от стената, а в момента е Take It Back пак на Пинк Флойд. Значи гледаме специално за нашия гост Take It Back на групата Pink Floyd. Следва отново нова рубрика в музикални вести и клюки, нова рубрика наречена Еротика. Стоп така. Еротика. Рубриката Еротика идва на мястото на добре познатата ви рубрика Видеоклип за малките приятели. Смятаме, че вече малките приятели са достатъчно пораснали, за да преминем към по-сериозни рубрики или към рубриката Еротика. В тази наша еротична рубрика, разбира се, ще гледаме еротични видеоклипове. А първият от тях, първият от поредицата, е едноименната песен Еротика от албума Еротика на Мис Еротика, Нейно Величество Мадона Луиза Мария Чиконе. От Майски лес до Акджамия, по кабел и една чиния програми гледате, нали? И най-добрата, TVV. Предаване е невероятно, това е толкова понятно, сред много вести актуални, тук има клюки музикални. Ето, че отново е четвъртък и отново сме заедно с вашето любимо предаване музикални вести и клюки. Разбира се, вие сте заедно и с вашия любим VJ, Негово Величество Васко Громков, предан патриот на град Видин и прочута телевизионна звезда от Холивуд. А както винаги, в началото на музикални вести и клюки гледаме и слушаме рубриката Рожден ден. През тази седмица рождения ден, който ще отбележим, е на клавиатуриста на шведската рок група Юрап Мик Михаели. Следват новини, от които става ясно, че славата на Негово Величество Майкъл Джексън в близките 7 години съвсем ще угасне. В рубриката Гост през тази седмица ще ни гостува мегазвездата Васко Громков. Ето и първия ни въпрос към него. Васко, коя е твоята любима група на всички времена? Моята любима група за всички времена е група Дюран Дюран. Добре, и втори въпрос. Коя е твоята любима песен от света на поп и рок музиката в момента? Моята любима песен от света на поп и рок музиката в момента е мегахита "Мое руско момиче". При това положение, специално за нашия гост, гледаме мегахита от Златни хитове част 2 "Мое руско момиче". Наред идва Брус Спрингстин и всички подробности около новия му албум. Страхотен купон се заформя по случай 80-тия рожден ден на легендарния Франк Синатра. В рубриката Еротика през тази седмица ще гледаме и слушаме прочутия Джордж Майкъл с мегахита си от 1987 година, включен в албума Fate I Want Your Sex. Джордж Майкъл в Еротика. Скъпи приятели, знам, че от всичко разбирате, но за нашия огромен труд абсолютно нищо не подозирате. Как се морим, как се потиме здравата и то не за парите, а най-вече за славата. Има ли хитове представени с чувство, само тогава ще има изкуство. Някои ще кажат какво ти е изкуство да пускаш клипове и да говориш на пусто, но ще отвърна, пак после се смейте. За вас се раздава днеска VJ-те. Ето това е положението, хайде, здравейте! Ето, че отново е четвъртък, отново сте с музикални вести и клюки, отново сте и с вашия любим VJ, Негово Величество Васко Громков, предан патриот на град Видин и прочута телевизионна звезда от Холивуд. Разбира се, началото ви е добре известно и се нарича Рожден ден. Изключително сериозен рожден ден отбелязваме през тази седмица. Нейното име е Тина Търнър. Какво да дам? Аз си пушим цигарата, то снимам. Спри за малко да почна. Почни де. В рубриката Гост през тази седмица ни гостува моя страхотен приятел, прочутият вински диджей, Негово Величество Тодор Живков или Джефи.
Към Джефи имаме, разбира се, само един единствен въпрос. Кои са любимите му изпълнители на всички времена и коя е любимата му песен от света на поп и рок музиката в момента? По въпроса за всичките времена има много и едва ли ще ми стигне времето да ти кажа всичките. Тук гледай, тук. Тук да гледам, добре. Добре. Значи няма да ми стигне времето да ги изреда всичките на моя приятел Васко, кои са и що са. А за любимата ти песен от света на поп и рок музиката в момента? И в момента не са малко Entrance, Кулио, Шаги, въобще сегашните хитове. Ето това е отговор на един истински лидер, един истински топ диджей. Специално за Джефи слушаме Entrance featuring Рикардо да Форса и Staying Alive. Група Red Hot Chili Peppers отложи началото на американското си турне. Ето защо. Това е лек за болка и умора. Албумът Златни хитове, част 2. Ето това беше заешката ферма на децата от група Уча и играя, които бяха наши домакини в това издание на музикални вести и клюки. Така, спокойно. А ние достигаме до хита на седмицата, песента, която продължава да води нашата седмична класация Топ 10. На трета поредна седмица на върха е прочутия американски рапер Кулио, фичеринг LV с мега хита Gangsta's Paradise и оня страхотен видеоклип, в който участва и прочутата Мишел Пфайфър. Моето име е Васко Громков, генерален директор на отдела за борба с простотията в България от началото до средата на 90-те години, преден патриот на град Видин, прочута телевизионна звезда от Холивуд и какво ли още не. Ще се видим следващия четвъртък. Ето това е положението. Чао! От Майски лес до Акджамия, по кабел и една чиния, програми гледате, нали? И най-добрата TVV. Предаване невероятно, това е толкова понятно. Сред много вести актуални, тук има клюки музикални. Ето, че отново сме заедно с вашето любимо предаване музикални вести и клюки, както всеки четвъртък, разбира се. Моето име е Васко Гронков, прочута телевизионна звезда от Холивуд и предан патриот на град Видин, а началото на музикални вести и клюки през тази седмица е както обикновено с рубриката Рожден ден. Кръгла 40-та годишнина отбелязваме в рубриката Рожден ден през тази седмица. Неговото име е Били Айдъл. В рубриката гост през тази седмица ми гостува моя личен бодигард Тошко от блока на шугуните. Тошко, към него имаме само един единствен въпрос. Кои са любимите му изпълнители на всички времена и коя е любимата му песен от света на поп и рок музиката в момента? Слушаме те, Тошко. Любима песен? Да. Всички времена? Или любими изпълнители? Любими изпълнители. Какво да кажем? Слушайте само Бон Джови. А коя песен е любимата ти в момента от света на поп и рок музиката? Ами любимата ми песен в момента... Селин Дион и там... Жосепа! Специално за Тошко гледаме Селин Дион и Жосепа! Колко часа? Здравейте, десетки, стотици, хиляди, милиони, милиарди преданни фенове на музикални вести и клюки. Както всеки четвъртък, вашето любимо предаване ще ви предложи, разбира се, разкошни видеоклипове и актуална информация за световните поп и рок звезди. Моето име е Васко Гронков, предан патриот на град Видин и прочута телевизионна звезда от Холивуд, а началото на музикални вести и клюки, както всяка седмица ви е добре познато и се нарича Рожден ден. През тази седмица ще отбележим рождения ден на ирландската бунтарка Шинейд О'Конър. Телевизия измама. И сега като преди. Аз не гледам панорама, гледам само TVV. Ето, че отново сме заедно с вашето любимо предаване музикални вести и клюки в самия край на отиващата си вече 1995 година. До края мисля, че ни остават още две предавания, като последното, не знам там кои дни се пада четвъртъка, точно преди Нова година, ще бъде обзорно, ще излъчим най-големите хитове на музикални вести и клюки през 1995 година. Моето име е Васко Гронков, прочута телевизионна звезда от Холивуд и предан патриот на град Видин. Началото, всички добре знаете, е за рубриката Рожден ден.
Телевизия измама. И сега като преди. Аз не гледам Панорама, гледам само TVV. Уважаеми телевизионни зрители, днес е 21 декември, четвъртък, което означава, че вие гледате предпоследното издание на музикални вести и клюки за 1995 година. Следващия четвъртък, на 28 декември, пригответе си по една нова видеокасета и сядате пред телевизорите точно след първия филм по TVV, за да си запишете 10-те най-пускани, най-излъчвани песни на 1995 година. Моето име е Васко Гронков, предан патриот на град Видин и праправнук на дядо Мраз. Отсреща в кабината е непослушното джудже Краси Илиев и ние започваме музикални вести и клюки с рубриката Рожден ден. Добър вечер, милиони преданни фенове на световно известното предаване Музикални вести и клюки. Днес е нашата последна среща за 1995 година. По тази причина имам да ви казвам в началото 5 неща. Тук съм си ги написал на лист. Така, първо, честита Коледа. Второ, веднага след това приключване на музикални вести и клюки ще имате възможността да гледате бала на спортиста, проведен с нощи и реализиран от телевизия Видин и разбира се от изключително сериозния екип на предаването Спортен стил. Така че след завършване на музикални вести и клюки не пропускайте бала на спортиста тази вечер. Третото нещо, което искам да ви кажа е, не пропускайте новогодишната програма на телевизия Видин. Ще присъствате на едни наистина незабравими коледно-новогодишни екшени и обещавам ви и надявам се няма да скучаете. Така че не пропускайте новогодишната програма на TVV. Четвъртото си го знаете. Моето име е Васко Гронков, прочута холивудска звезда и предан патриот на град Видин. Всичко останало нататък също го знаете. А това, което следва е петото нещо. Топ 10 на 1995 година, което ще рече, че ще излъчим 10-те най-пускани песни на предаването Музикални вести и клюки на отиващата си вече година. Ето това е положението. Топ 10, 9, 5. На 10-та позиция в нашата годишна класация за 95-та година се намира една песен, която беше номер 1 в нашата седмична класация Топ 10 в началото на април. Значи, 10-то място е за група Connells и мегахита им 74-75, номер 10 за 95-та. Разберете коя песен се намира на върха в нашата годишна класация за 1995 година. Искам още веднъж да ви кажа, че моето име през цялата тази година беше Васко Гронков, прочута холивудска звезда и предан патриот на град Видин. С вас ще се видим чак до година. Разбира се, не пропускайте новогодишната програма на TVV. Не пропускайте след това приключване на музикални вести и клюки и бала на спортиста. Значи, на върха за 1995 година се намира нашия хит номер 1 през целия месец ноември и първата половина на месец декември. Става дума за Кулио, фичеринг, LV и мегахита му Gangsta's Paradise. Ето с това се разделяме. Весело посрещане на новогодишните празници. Peace!